7 ноември 1984 година, дата, която ще остане в историята не само на Пловдивския Ботев, но и народния футбол. 40 000 зрители на стадион 9 септември стават свидетели на паметен матч, в който българският отбор побеждава не кой да е, а великия Байерн Мюнхен. Нашите губят като гости първи осминен финал от турнира за носителите на национални купи с незаслуженото 1-4. Във втори обаче двубой, пловдивските канарчета не оставят никакви шансове на баварския грант, в чийто състав личат имената на Жан-Мари Пфаф и Клаус Аугенталер. Атанас Пашев открива резултата в 38-та минута след майсторски пробив. Шест минути след почивката нашите получават дуспа. Костадин Костадинов елегантно финтира Пфаф и вкарва втория гол за Ботев. Това кара гостите да треперят до последния съдийски сигнал на италианския рефер Казарин. В крайна сметка български отбор отпада от турнира на футбол на Европа. Дълго време след това говори за успеха над баварците.